Едно съвременно училище продължава възрожденските традиции на известната Касърова гимназия в Одрин. Създателката на училище Дорис Тенети, Теодора Димитрова, е потомка на възрожденеца Никит Касъров и на първия български енциклопедист Лука Касъров. Новото школо изпрати първите си възпитаници. Измина първата година. Тази година беше много трудна за нас. Но в край ние бихме могли да се поздравим с едни отлични резултати, тъй като успяхме да ограмотим едни прекрасни деца на два езика. В нашето училище се обучават и деца чужденци, които освен родния си език, усвоиха перфектно български език, говоримо и писмено, а също така и английски език. Положи се едно добро начало в техния ученически път. Мишко моя пожълтяла, свиден спомен от преди, колко песни си ми пяла, колко приказки лети. Твоите букви рангобуни, тръгвах от зори на път, и ще страниците чудни, ме забавя за ням. Расна степ, соколче яко, и политвах надалеч, като майщито млярко, хърмеше ме твоята реч. Мишко моя пожълтяла, свиден спомен от преди, колко песни си ми пяла. Книжко моя с листи стари, неразделен свиден дар, ти от всичките другари си ми най-любим другар. Децата са много освободени и не се притесняват от никой. Как успяхте да постигнете това? Старахме се обстановката в училището през цялата учебна година да се приближава до домашната. В училището работи екип от високо квалифицирани преподаватели с много богата лична култура, българи и чужденци, които прегърнаха децата като свои. До година какви са амбициите? Нови неща? Нова програма? Имаме много високи цели. Имаме изключително голям интерес от страна на родители и ученици към училището и се надяваме дълбоко община Младост да ни окаже необходимото съдействие за развитие на училището. Вече 6 години трето училище провежда своя експеримент с полушрифта и се оказа експеримент. Ами да започна от историята. През 1990 година беше въведен профил изобразително изкуство в нашето средно общообразователно училище. Миналата година излязоха и първите абитуриенти, първите зрелостници, които показаха, че експериментът се е превърнал в нещо много по-голямо, тъй като резултатите на тези първи ученици са наистина впечатляващи. Над 90% са вече студенти във висши училища, като двама от тях са в художествена академия Павлович, една ученичка постъпи във Виенската художествена академия и една ученичка във ВИТИС анимация. Следващата година ние въведохме и профилът християнско изкуство и култура в неговия светски смисъл. Българското училище все още не се изучава богословие официално. То се изучава само в семинарията и в богословския факултет към Софийския университет. При нас е третото място, къде се изучава, някои богословски дисциплини се изучават. И ще сме много щастливи, ако децата, които се
са учили тук християнско изкуство и култура, вече гледат на изображенията в нашите храмове, не с очите на школата и изкуствоведи, които виждаха в тях само майсторството на художника, занаята, композицията и цвета. Те ще ги гледат, надявам се, че нашите деца ще ги гледат с очите на богослови. Преди години, когато в България се допусна възможността да влезат секти, много от тях бяха нелегитимни. Те по принцип са нелегитимни, но по един или друг начин са намерили място под слънцето. Опитваха се и в нашето училище да намерят място, да се извиват позиции и територия, но много бързо успяхме да овладеем положението, да ги разкрием. И сега те не идват тук. Всъщност учениците имат оръжието, за да се преборят сами с проблема секти. Вие имате уникална програма от 1 до 12 клас. Как успявате да се справите с тази база? На магия работим, но преди всичко с хората. Имаме прекрасни преподаватели от Художествената академия, от Богословския факултет на Софийския университет, изкуствоведи, които поеха наистина с много силна воля, преодоляваха всички трудности, свързани с базата, свързани с и финансови и така нататък неприятности, тъй като знаете, че обучението е безплатно. Защо точно това училище избра толкова много училища в София? Еми, специалността на нашата паралелка ни дава много богата обща култура. Ти вече имаш награда. За какво взе награда и то в това училище? И в това училище взех награда за литературен конкурс, проза, първа награда. Взех я точно в това училище, защото точно тук има преподаватели, способни да ме подготвят така, че да взема не само тази, а и предполагам много други, надявам се. Смяташ ли, че ще се превърне в твоя професия това, което учиш тук? Еми, много бих искал и надявам се да стане така. Ти си направил един чудесен сценарий за реклама. Това е почти като филм. В дипломната ми работа, освен теоретичната част, най-основно беше накрая практическата част, т.е. проектите за радио и телевизионна реклама. Те са три варианта, специално за телевизионната реклама. Един е по-купунджийски, по-весел, по-летен. Другия, за който съм предложил и картинно табло, е с подводни кадри, с подводни снимки. И третия е малко по-шаржов, по-комичен вариант. Тук е място пък в колежа, където определено може да се ориентираш към сегашния свят в по-практична насоченост, но е много свободно образованието и пак дава една голяма свобода на интелекта ти и на избора ти. Успя ли да намериш това, което търсиш в училището? Във всичките училища, през които премина и сега финалния датски колеж? Ми за мен първо това все още не е финалния, защото аз бих продължил още. Да поздравя още един випуск от колежа. These diplomas you will have today. Тези дипломи, които получавате днес, и търговия, както в България, така и други.
хората, за да помогнете за засилването на, на перспективите на България в тези области. With this knowledge, с тези познания, you will be able to solve a lot of practical problems. Вие ще можете да развива за предоставяне на тези възможности. И ние се надяваме, че може да видите. Together with both the Danish ambassador, заедно с датският посланник, Mrs. Хубанова, госпожа Хубанова, representatives of the Ministry of Education and other guests, представители. This is my first visit мястото и може би прекалено рано да разказвам за това цел. You have entered one chapter in your business. You can go to university. But you should know that your training will not stop today. Alexander Gnakov, Novakov. Антуанета Стоянова. Валентина Стоянова. Георги Йоки. Старите училища в София се подготвя от септември да обнови образователната си програма. Науки за земята ще бъде новата хуманитарна дисциплина, в която ще се изучават разширено география, биология и химия. В 18-то средно общо образователно училище, освен традиционните предмети, се изучават усилено чужди езици. Това е единственото заведение в България, където децата след 7-ми клас учат японски, китайски, арабски и персийски езици. От тази година и най-малките възпитаници получават познания по английски, френски и немски. При създаването си преди 91 години училището се е наричало Уилям Гладстоун. По-късно е прекръстено на името на Вълко Червенков, който е и негов възпитаник. По-късно става Кирил и Методий, след което отново получава името Уилям Гладстоун, което е останало и до сега. Учителите с гордост се похвалиха, че вече е завършил първият випуск с разширено изучаване на арабски и персийски,
както и вторият випуск с японски и китайски езици. Четирима възпитаници на 18-то средно общо образователно училище Уилям Гладстоун учат в Токио. Добър ден на госпожица Пефа Василева. Добре дошла. Един месец бяхте в Съединените щати. Вчера се върнахте оттам. Какъв беше поводът? Поводът беше програма за радиоменеджери, която се организира от Американската информационна агенция. Това беше втората фаза на програмата, която включваше вече на место обучение плюс практика за 11 души от България, от различни радиостанции, от повечето от градовете. На конкурсни начала ли? На конкурсни начала, да. Първата фаза включваше семинари в София, от които бяха подбрани 10 души от цяла България. Които да заминат щати. И да завършат втората част на проекта, като ще има и третата част, която ще е зимата, като ние самите вече ще предадем наученето на радията пък тук останалите, които не са били там. Как ви приеха в щатите? Много добре ни приеха в щатите. Изключително добра подготовка беше осъществена за този проект специално. Много високо ниво. Бяха помислили за всичко. И се отнасяха наистина към нас, като към професионалисти, които просто трябва да обменят още малко опит. Да. Какви по-интересни срещи имахте там? Срещите бяха от най-различно естество с преподавателите от университета. Това е Нюрския университет в град Фредония, колежа под разделението му. Едни от най-добрите преподаватели от департамента им по бродкастинг, който както се води. Плюс посещение в почти всички радиостанции в Западен Ню Йорк. Вие работите в... В Classic FM радио. В Classic FM радио. Каква е разликата между нашето радио и тяхното радио? Какво ви направи най-силно впечатление там? Опита и годините, които те имат пред нас, си казват думата. Те имат страшно дълга история вече в радиото и при тях... Не е въпрос просто на борба кой ще оцелее, а как ще оцелее. Конкуренцията е много голяма, но те са професионалисти, които разбират стойността на менеджерския труд. Тоест от това как менеджера да постигне целите на едно радио. От печалбите до това как се чувства всеки един член на радиото, всеки един служител там. Вие сте завършили Националната гимназия за древни езици и култури, да, и Българо-датския колеж за търговия, маркетинг и менеджмент със специалност реклама. С какво ви увлече рекламната дейност? Рекламната дейност е така едно голямо предизвикателство за мен, като комбинация между бизнеса и изкуството. Един много добър компромис между точните науки и широкото поле за творчество. Мисля, че и така успях да комбинирам и двете насоки на своето образование. А как съчетавате този си интерес към рекламата с стиховете, които пишете? Те са много лирични. Еми, съчетавам ги, защото рекламата е нещо, което малко или много те държи доста здраво стъпило на земята, докато поезията пък е начин да бъдеш себе си в всеки един момент. Това е вашата поискаш. Първа стихосбирка. Да. Казва се Огледало. Защо Огледало? Просто поглед към нашата същност. Вътре в себе си. Вие се оглеждате в себе си? Да. И мисля, че поезията е Огледало за всеки един поет. Илюстрациите в вашата стихосбирка са на вашата майка. Да. Лесно ли намерихте общ език? И не много лесно. Ние сме много близки като дух и като характер с нея, като творчески идеи. И мисля, че комбинацията стана много добра. Вашата майка Габриела Жекова. Габриела Жекова, да. Я работи в телевизията. Да, с няколко изложби се е представила вече сега. Няколко. Тази книга вече е и в щатите. Частично преведена. Частично преведена? На место. Следващия път ще замине цялата преведена. Добре, аз ви предлагам за финал да завършим с едно ваше стихотворение, което ми направи много силно впечатление. Ще ми позволите ли да го прочета? Разбира се. Казва се Начало. Едно кълбо да бъде светлина, внезапен гръм създаде таз земя. И хаосът, всевечното начало разпръсна се, стопил се бе изцяло,
освен частица, мъничка една, посята в човешката душа. Пефа Василева, благодаря ви за участието и успех. И на вас. С тебе, нали? Аз няколко души имах, които от самото начало поех. Един от тях беше Любомир Водуров. Той беше в оперетата, той бургазлия и аз съм от Бургас и приятели от детинство. И с него до смъртта му той с друг не е работил. Катя Попова, последния си концерт с мене направи, Грик концерт беше. Въобще всичките си роли напоследък с мене работиш. Юлия Винер, още студентка беше, когато почна работа с мен. С всичките. А напоследък, преди да тръгне за Европа, Нели Бошкова, тя почна още от академията. Като беше удостоена с една много почетна титла. За нея специално искам да кажа. Използвам случай, че съм ви гостинка тук. Това е много радостно явление. Знаете, аз в Виена доста често съм бивала и знам за голямото българско присъствие в Виенската опера. Като се започна още преди войната, че през време на войната, големите имена на Тодор Мазаров, на Люба Велич, след това той ново попълнение, което от тук вече дадохме там, Димитър Узунов, който стана любимица на виенската публика, до смъртта си бя там, Маргарита Лилова, след това започнаха гастролери, Александрина Милчева, Милкана Николова. Много млади творци, да. По няколко години бяха членове на Виенската опера. Да. Веселина Касарова, която сега прави чудесна кариера. Да. И тя един-два сезона пя там. И Нели Бошкова вече 8 години там, певица. Тя започва от Комише опера.